Здравейте хора, аз съм X-Ray BG и днес ще играем малко Майнкрафт. Ето това е къщата, която съм си направил може би за... не знам, сигурно за ден и половина игра. И успях да си направя ето тази къща. Надявам се да ви хареса. Тук успях да си направя даже и Ендер портал. И нека да ви покажем къщата ни. Какво? А, не. Мале. Аз забравих, че вратите ми се отварят така и викам, мале, струших си вратата. Мале, коста, бе? И даже съм си... Какво? Това не го знаем, защо така се бъгва? Добре, няма значение. И да продължаваме да ви покажа какво имам в инвентара. Ето всичко това съм си го събирал през времето. И ето го и горният етаж. Разбира се, без него на къде е. Имам, честно казано, доста неща. Понеже, вижте, всичко това е просто от пигмени. Всичко това. Направо нямам думи. Чакай да си взема бронята. Набързо да си взема бронята, това за какво си го сложих сам. Да си я сложа набързо. И да започваме. Чакай, първо си взема един меч. Чакай, къде ми беше? Ще си взема ето, че много бързо чупат с тези мечове. Ужас просто. И ще си взема... Какво ще трябва? Ще си взема? Май нищо. Не, чакай. Ще си взема един лък и един стак от стрели. И ще ходим първо малко в мината, да ви я покажа. След това ще ходим и в Ендера. И накрая ще кажа какво е ето това и какъв беше моя замисъл на това. И накрая ще го довърша. И аз къде ходя? Викам, че това ми е мината. Мале, колко съм зле само. Добре, да ходим към мината. Става нощ. Идеално. Тъкмо ще излезе най-вероятно. Какво? Не. Не. Как ще го убия са, бе? Аз хубаво, че съм си взел болче, иначе лоша работа. Аре, бе. Мале. Сега, ако не ме взриви косур. Го тук влезна. Аз съм сигурен, че влезна тук. И успях да го убия по някаква случайност. Надявах се да не гръмне, защото щеш да понесе просто доста купчета, па после не ми се оправяше. Дано да няма и надолу още такива изчадия, защото нямам време сега да се занимавам с тях, понеже отново доста бързам. И просто трябва да ви покажа всичко бързо и... Чай са. Да, трябва да ви го покажа всичко малко по-бързо и така да продължаваме. Ето това си го открих по пълна случайност. И ето от тук съм си взел обсидиана с диамантената кирка. Тук си поставих един крафтинг тейбъл, ако случайно нещо ми потрябва да си крафтна. Но то се оказа, че нищо ми трябва, защото аз събрах почти всички айтеми от тази мина. Остана само чаркола, който не е кой знае колко важен, защото имам много. И ето на тук да продължим, да видим още разкопки съм направил тук, да има ли нещо интересно. И продължаваме да гледаме мината. Да видим какво ще намериме. Ако намерим изобщо нещо. Или ще открием едно голямо нищо. Но като гледам, аз ще открием едно голямо нищо. Затова ще тръгна да излизам, защото няма смисъл. Аз толкова време съм ровил в тази мина, че нищо не намерих. Освен няколко диаманта. Там 20 диаманта намерих. И доста... редстоун намерих. Над един стак и нещо имам редстоун. И ето тук стигнах до обсидиана. До обсидиана. Така как се викаше... Последното купче забравих как се казваше. Което няма трошене. За жалост, защото ако тръгнете да го потрошите, защото е невъзможно, трябва да се на Game Mode 1. И ако го строшите, изпадате от света просто. Не знам какво ще стане, ако сте на Game Mode 1 и изпаднете от света и, например, 10 минути падате. Просто, най-вероятно, не знам просто. Ще крашне играта, сигурно. Но нищо. Сега да излезнеме, да преспиме набързо, защото виждам на клипа, че не се вижда кой знае колко много, за което се извинявам. Сега излизаме бързо, спиме и трябва да ви обясня какво
Беше замисъл на това нещо, което ще го довърша ето сега. Бързо да легнем да спиме. И ще довърша това, което трябваше да ви покажа. Добре. Да много бавно спи. Чувам някакво зомби да се запали отвънка. А те врати не знам защо ми се отварят. Което много ме нерви, защото ако се бие срещу зомбите или има зомбите пред вратата ми, просто ще ги пусна. А аз няма да искам това. Добре, да си остава... Маля, запълних и този чест. Чай са. Сега ще ми трябва... Ето точно това. Сега ще видите, чакай, трябва да си взема кирката задължително. Защото като знам какъв майстор в строенето съм, знам какво ще направя. Айде, затваряте се, затваряте... Не! Бе, как така ще излезна от къщата и пак се влезна в къщата? Ох, чай сега да видим. Дали ще се получи това, което искам да направя. Или няма да се получи. Ох, сериозно ли бе? Сериозно ли трябва да съм такъв ретард? Айде бе, ела едно купче нататък да мръднеме. И да видим каква шитня ще се получи. Аз съм много зле в строенето. Това го правя само за да има фън. И да видим какво ще се получи. Ох, сега трудната работа. Това ще бъде доста интересно и ще бъде смешно. Добре. Добре, ето, готово, едната ръка е направена. Така ще го оставя. Ох, сега трябва бързо, бързо да си събера купчетата и да се умитам. Сега ще ги бързо да троша тук. Троши. И да видим дали ще направя изобщо нещо. Това е знак към зомбитата. И да видим другата ръка ще бъде колко квадратчета голяма, някъде тук беше някъде. Да видим. Айде бе, чакай, съм много далече, забравих. Чакам къде е другата ръка. Тя се намира точно едно квадратче преди това, значи ръката ми ще трябва да започне... В какъв умник съм само. Ръката ми ще трябва да започне ето от тук. 1, 2. И... така. О, може! Ох, аз поможе! Ох, боже! И я да видим сега какво ще се получи. Не! Ще умра от глупости просто. Трябва да взема да си направя някаква стълба, защото парам толкова често, че няма на къде. И да видим, получи ли се... Не. Трябва да е напред малко. Добре, сега ще падна най-вероятно и ще... Добре. Видим дали се получи като другото. Не, другото е още една линия напред. Как съм го направил другото, бе? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Значи едно тук. И ето така. О, боже мили!
И да видим завършихме ли го. След толкова време и глупости. Видим направихме ли нещо или не сме. Поне съм хипер зле в строенето. Погледнете просто колко купчета съм сложил за едното нищо. Честно казвам, хора, много готино се получи. Трябва първо да ям и да си взема още една кирка. И да го довършиме. И с това ще спра този клип. Аре нямам ли още една кирка? Как да нямам още една кирка? Трябва да имам тук на кирка. Ето я. Бързо трябва да апна едно пиле тук. Даже не едно ми няколко. Даже това няма ми стигнем. Имам ли още храна? Омага, нямам храна. Какво? Някакъв картоф имам. От някакво зомби сигурно. Баси картофо, той едва половината ме нахрани. И да ходим да си довършиме. И ето това е, дами и господа. Ето, най-накрая го завършихме. Най-накрая. Успяхме да го направиме. И с това мисля да спирам този клип. Абонирайте се към канала ми. Ще има още такива подобни интересни неща. И чао!